скоро аз не мога намеря на това. Како такови той. Не успях. Как да го успееш това? Много бързо движат, бе. Идват, пък после тук идва и то не мога ги чуем. Да. Supersonic speed. За сега всичко е преклен тихо. О, че един завива тук ще дойде, виждам го. Вим пак сега, аз не мога го фана. Къде е стъгнеш апарата? Ама няма да го изсърва. А тя си тръгна ли обратно? Да, и там, да, един, два. Идва. Ей, там е един горе. Тут много високо е. Аз моята камера го фанах, успях да увелича толкова много с моята камера. Аз съм пак по същия начин да мине колко много неща. Ти си по-скоро само. Къде сте, бе, мамите, с този мръсна? Там идва един. Ти цели какво аз не мога да ги различа. I can hear engines roar. Къде са, бе? И чути, те снимали ли тук или? Не успях, много бързо движа, бе. Бързо е. Те сега къде заминават там? Мамите сте. Гледай къде летят. Гледай го, гати, гледай, ела тук, бе. Той доста се движи бавно. Не може ли да спре да го снимаме? Да се усмихне. Cheese. О, таде! О! Къде си, бе? Къде си, бе? Party rocker. Engine roar. О, тук ще завива, вижте, той се завива и там, вижте го там на distance. Ще завива. Къде, бе? Там един дет се скача право нагоре. Вижте го и там се скача право нагоре. Не мога. Вижте, там само право нагоре, гледай. Да, бе! Кой иска? Той мина пак. Те тук ще минат сега. Да гледай го то самолет колко бавно се движи там. Баба, и те птички. Тук се ще завият. Я виж? Oh, now this is a plane. That is what you call a plane. Hey, Минаха! Айде другия къде? Че не можа го... То блоковете скриват, той сега един идва на наса. Ей, виж колко много друго. Той много бързо, докато го фанеш, аз го фанах, ама става много малък. Там идва един. Появи изчезва. Къде си, бе? Аз не мога да намеря моята камера. Той пак малко. Завива. Ще да падне. Някакъв идва. Его и там горе се скача сега. Его там. Вижте, то справо нагоре се скача и там. Не се изкачва сега право. Ето го, идва. Къде си? Видя ли пушка, ето се сзади? Да, бе. Не мога да го фиксираме. Далеч. Видя ли пушка, бе? Да, Там. видях. Гръмна нещо. Аз пък гръмна. Всички други самолети колко бавно се движат. Ски. Его ще идем там. Его е там, бе. Снимали го? Dang.
това, просто не става. А? Тук е бързо от звука, то първо идва той, после идва звука ти. Мога да се усетиш. Май ги, там се разделят сега. Видиш сега, то там онова сигурно е такова. Да. Бутонес. Ага. Да, идва само. Аре да направят някой наистина шоу, като само ги кара. Тренира, че ги натренирам, дайте нещо така. Не само тук съм На пробвала. братушките ще виж какво става. На опашка, така, нака. Асус. Какво сега става? Че да. Сега пак ще се появи нещо. Сега чак толкова много мотора, явно